И се надявам след това видео да спрете да взимате оралки, защото няма да станете яки и ще загубите всичко и само ще се отровите за безпричина. Здравейте, аз съм Бик и днес ще си говорим по една толкова любима тема на българския зобаджия. Можете ли да повярвате? Именно прием на орални препарати без тестостеронова база. Не искат да се боцкат, страх ги от инжекции. Мислят си, че щом е инжекционно, това със сигурност трябва да означава, че е по-вредно. Не си дават сметка, че е абсолютно невъзможно да се направи адекватно цикъл само с орални препарати. Проблемите са няколко. Първото, което не е устойчиво. Повечето неща, като изключим провирона, са 17 алфа-алкалирани, за да могат да се усвоят от черния дроб. Трябва да се пречисти няколко пъти този препарат, докато успее да се усвои ефикасно. Трябва да се изчисти и елиминира след това от самата кръв. Това нещо е много натоварващо за черния дроб и той страда много повече, отколкото ако същото нещо, ако го има в инжекционна форма, защото някои работи ги има, други не, го вземеш просто на шприц. Най-големият проблем – няма естроген. Реално погледнато, колкото е важен тестостерона за мозъчната функция, че дори и за мускулната хипертрофия, толкова е важен и естрогена. Без естроген ние не можем да функционираме правилно, не можем да бъдем дори достатъчно емпатични, не можем да бъдем хората, които по принцип сме били. И най-големият проблем е, че естрогена е невропротектор. Ти изхвърляш този невропротектор. Той има и кардиопротективни свойства. Ти това го премахваш. Понеже няма как неща като винистрол, анавар да ароматизират. Те не могат да ароматизират. Други могат обаче да ароматизират в синтетични вариации на естрадиол, които не са достатъчно добър субстрат. Единственото, което сме наблюдавали, че би могло да се използва соло горе-долу добре е метандиолнона, тъй като той се превръща в метилоестрадиол, но това пак не успява да замести достатъчно ефикасно нормалния естрадиол. Това, което се получава е, че губим част от анаболизма, получаваме увреда на мозъка в някаква степен, дали перманентно или временно, не е ясно. И всъщност варианта да го избегнем е ако си инжектираме естроген. А кой боява ли иска да взима стероиди и после да си инжектира естроген? Нали идеята е да не се инжектираш? Този вариант отпада. Обаче тук сега се появяват едни дървени философии и почват да казват: има тестостерон на гел, ти си го мажеш и айде готово. Ниска билоналичност, не знаеш точно колко взимаш, ще има много резки пикове и спадове и това е главното нещо, което се целим да избегнем по време на цикъл с анаболни андрогенни стероиди. Хората това, което правят: взимам протектори за черния дроб, пие бял трън. Това е. Когато сме на орални препарати, задължително трябва да взимате тутка. Задължително. Проблемът е, че тя е по-скъпа от повечето орални препарати. Тя е 50 евро за 30 дози. И хората не я взимат, защото им идва много скъпо. Те идва много скъпо, обаче черният дроб ти е изпържен. Другото е N-ацетилцистеин за глицин. Или по-добре инжекционен глутатион. Но и това им идва скъпо и не го взимат. И решават, че ще направят един цикъл 6 седмици само с анавар, примерно. Не си дават сметка, че това пак изключва хипоталамус хипофиза тестикуларната ос, пак спира продукцията на тестостерон, няма естрадиол и най-забавното е, че после ти трябва да минеш през цяла след цикълна терапия, която докато мине и докато ти се върнат нивата на тестостерон съответно в нормите, времето, дупката, прозореца, в който ти си нямал нормално количество на андрогени в кръвта си, ще предизвика по-голям катаболизъм, т.е. разпад на мускулна тъкан, отколкото анаболизъм е бил предизвикан по време на целия цикъл с анавар. И в крайна сметка, може би 8 от 10 пъти, ти ще направиш цикъла и като се възстановиш, ще имаш по-лоша физика, отколкото си имал преди. Другото, което много често се прави, е да смесват два орални препарата наведнъж, което ако не си профикултурист и ако не се следиш и не нямаш всички необходими хепатопротектори, е много лоша идея. Да, черният дроб носи набой повече от бъбреците и сърцето. Това не означава, че трябва да си натискаш късмета твърде много. И има също така един мит, няма проблем, той ще се възстанови бързо, нали, на някой като му отрежат черния дроб, той порасва обратно. Да, ама на тебе не са ти отрязали черния дроб. На тебе са ти увредени самите клетки. И сега не трябва да се произведат нови. Трябва да се регенерират вече съществуващите. Тази регенерация качествено за по-малко от 6 месеца няма как да се случи. Друго нещо, като изключиш хипофиза, хипоталамус, тестикуларната ос, не могат да се произвеждат адекватно сперматозоиди. Нарушава се сперматогенезата, тъй като LH и FSH отиват надолу. Какво се случва? Сперматогенезата също се възстановява
За 6 месеца. Тоест, какво правиш ти? Страх да си набиеш иглата. Оставаш тялото без един от основните му невропротектори. Мозъкът ти страда. Получаваш проблеми ментални. Получаваш проблеми хормонални. Получаваш много големи пикове и спадове, понеже оралните препарати чисто и просто няма естер. Един път ще се усвои по-бързо, друг път ще се усвои по-бавно. Един път ще го изпиеш в 8 сутринта, пикаш е в 12 на обяд. Другия път ще го изпиеш в 8 сутринта, пикаш е в 16 часа. Нямаш представа, нямаш идея как се случват нещата, нямаш стабилност. Това може да предизвика акне, това ще предизвика еректилна дисфункция. Няма вариант, в който ти достатъчно ефикасно да предскажеш това вещество как ще се държи в тялото, ако не си го взимал. Нямаш вариант, в който да имаш какъвто и да бил адекватен, стабилен андрогенен фон, освен ако не взимаш по цял ден постоянно на микродозиране, което пък тотално ще ти се сипа черния дроб. Няма подход, който по какъвто и да било начин да успее да те направи да излезеш здрав и неувреден от цикъла, освен ако не си вземеш една невероятна хранителна добавка, която, ако трябва да бъдем честни, няма да ви изключи хипоталамус хипофиза-десикуларна, т.е. която няма да ви навреди на черния дроб, която не е просто тестобустер, защото даже не е тестобустер. Това е просто комплексна формула мултивитамини за мъжко здраве. Ако нямате дефицит на някои от тези хранителни вещества или ниски нива на лютеинозиращ хормон, надали ще ви увеличи значимо тестостерона. Ако сте на 18-19, надали ще го направи. Но ще направи нещо друго. Нямате достатъчно витамин С в диетата. Вече имате и тялото има по-добри способности да премахва свободните радикали. Още по-добре, ако вече сте назубили, това ще ви помогне да се възстановите по-бързо. Хубавото е, че може да напишете в коментар към поръчката VIC15, по този начин ще подкрепите мен. Нямате достатъчно голям прием на витамин D3 през зимата. Вече имате, защото тук има витамин D3. И това, което се получава е, че вие замествате липси в организма. И когато се заместят липси в организма, цялостно физиологичните процеси на всяко едно ниво се случват много по-правилно. И тази по-правилна функция на организма ще ви даде един доста по-добър фонд за натурален прогрес, тъй като вие имате качествена формула с някакви антиоксиданти, визираме витамин С, имате качествена формула за здравето на нервната система, визираме Б комплекса, имате достатъчно много витамин D3, това е важно за всичко в тялото, имате адаптогени, ашваганда и трибулус, особено ашвагандата има смисъл от нея, трибулуса само ако имате по-ниски нива на тестостерон поради възраст, иначе няма да ви помогне, и имате селен, който е много важен за сперматогенезата. Това, което искам да кажа е, че тази добавка е много по-добра алтернатива на цикъл с орални стероиди, защото реално това, което ще се случи на този цикъл е, че почти винаги ще загубите повече в прозореца, който е необходим на тялото да се възстанови, отколкото ще спечелите от самото зъбене. Но има едно но. Ако вече сте направили цикъл и сега сте в процес на възстановяване, знаете, че трябва да взимате кломифен или енкломифен. Това е ясно. Но за да скъсите прозореца на възстановяване и да се възстановите по-бързо, стоп. Защото това реално е формула, която е абсолютно перфектна за допълнение към след цикълната ви терапия. Като му теглим чертата, по-хубаво да си стоите натурални и да пиете тестълъп, или по-хубаво просто да стоите натурални и ако искате нищо да не пиете, отколкото да се зобите. Ако все пак, поради някаква причина, решите да направите тази тъпотия, да взимате орални препарати или да се инжектирате естрадиол, честито, усрахте се, не знаете колко. Ти нямаш идея на сходен андрогенен фон от тестостерон, колкото е към текущия прием на андрогени, т.е. като сметнем анаболно-андрогенното съотношение на едното спрямо тестостерона, колко е пропорционално високата концентрация на естрадиол в кръвта. На практика това, което правите е, че вие тотално обърквате съотношението, което натурално тялото ви би могло да има на естрадиол към хикс количество андрогени, тъй като не можем да пресметнем на колко точно тестостерон е равен приемът на тези орални медикаменти и на практика дори да знаете колко ви е съотношението, примерно 1:40, вие няма как да го репликирате ефикасно инжектирайки естроген и шансът е да си направите още по-голям проблем.
Имаше едно момче, американче, което си беше направило този експеримент и му се беше получило, между другото. Взимаше стромба с естроген. От него го седеше един доктор, ендокринолог. Успяха да направят нещата. В крайна сметка това цялото бодене е зобане, за да може накрая на DEXA скенера да се окаже, че е качил 2,5 кг мускулна маса. Струва ли си? Струва ли си? Ако ще се зобите, най-добре не се зобете, но ако ще се зобите, го направете с ендокринолог, с треньор и с инжекционни препарати. Оралките за преди сцена или за кикстарт в началото. Но този кикстарт да го направиш без лекар и без треньор, малко се едно да си караш шофьорските курсове без инструктор. Няма да се случат нещата. Не винаги инструктора е най-добрият възможен, не винаги ще ви научи на всичко, но не сте сами.